И така, аз съм отново Левката. И реших днес да си направим оцеляване. Като нас от... Защо не мога чупа? Ето мога. Така, аз не се беше пъгнал се едно бяга в сервера. И така. Трябва да съберете малко дърво. Посъветвам ви, нали. Реших да се направя оцеляване, защото... Така. Така. Ето ме. Ще имам команди, защото... Ка! Да съм с 6 лева магия. О, не съм 42 лева! О, каква магия! Така. Ще направим целянско. Виж гъба. Виж две гъби. Аз ще поседя тук. И така. Мисля, че това ще е от епизодчето. Съжалявам, че беше кратко, но не искам да си преба ютуба с клипчетата. И чао!